Ето го и обещаното видео за този модел. Пишете в коментарите после дали ви е харесало и какво мислите. Започваме като си очертавам динята с по-светло розово и след това го издърпвам надолу, като съм го смесила с топ лак, за да стане върха по-тъмен, а надолу да стане по-светло. След това, докато динята се полимеризира, си очертавам малинката. Първо си очертавам и след това всичко това, което съм очертала, сега ще видите, ще бъде запълнено. Някой ще си каже защо. Ами очертавам се го, за да мога да се я позиционирам правилно и да преценя мястото. След това потъмнявам върха на динята с по-тъмно розово и започвам да потъмнявам и малинката. При малинката е малко по-занимателно, защото очертаваме всяко едно кръгче и след това размиваме с топ лак, за да стане по-тъмно самия контур и след това в центъра да е по-светло. След това си добавих и зелената кора на дината, която също размих с топ лак и издърпах малко нагоре. Тук имаме и малко листенца. Сега тъкмо ще ви покажа как си правя листата. Очертавам си ги оцветявам със светло-зелено и полимеризирам. След това е черно смесено с цикламено. Си очертавам с него малината и отново ще размием с топ лак, за да се получат добри светлосенки и да изглежда по-реалистична нашата малинка. Същото действие прилагам и при динята, но малко по-малко слагам от тъмното. Слагам си тъмно-зелено, като аз си го правя, като смеся светло-зеленото с черна гелова боя и размивам с топ лак. След това си правя и вътрешната част на малината. Тя е тъмна, за да създава така чувство за дълбочина. Очертавам вече с черна гелова боичка тук, отново размивам с топ лак и след това добавям и малко размита бяла гелова боя, но това ще го видите след малко. Правя си и семките на динята. След това си очертах с малко черно, съвсем лекичко и листата, за да се получи добър контраст. Сега си правя и листата около самата малинка и ето тук вече съм добавила бялото и го добавям на динята. По същия начин добавих бяло и при малинката. Сега ще видите малка част от добавянето на бяло при малината и при листата. Съжалявам, че малко съм си поместила ръцете на моменти и не се виждат централно докато рисувам, но все пак работех. И след това сме сложили матов топ лак, смесваме топ лак с циклама и си правиме капчиците, като капчиците си ги повтаряте колкото пъти вие решите и каквато височина вие искате да имат те. Разбира се, и малинката, всяко едно топченце има височина и се прави. Това е. Надявам се да съм ви била полезна. Чао!